Поредната мащабна инвестиция за Ajax Group – мобилна и индустриална пречиствателна станция за вода от собствен водоизточник. Това не е единствената модерна придобивка за свинекомплекса, който от близо 4 години си сътрудничи с Techno-Inox Engineering, лидер в предлагането на иновативни решения за биосигурност. С фирма Techno-Inox работим повече от 4 години заедно, като имаме завършени вече проекти в областта на дезинфекцията. Искаме да постигнем действително много високи резултати в областта на производството. И за това, за да може да гарантираме както качество на фуражите, които изцяло зависят от суровините, които ние изготвяме за нашите животни, така и качество на водата. Както знаем, водата е един от най-важните ресурси, не само за прасета, но всеки жив организъм. Така че за подобрим здравния статус на нашите животни, инвестирахме в оборудване, което да ни гарантира чиста вода за директна консумация. Модерното оборудване осигурява високо качество на водата, което гарантира безупречен здравен статус на животните и съответно по-висок прираст. Иновативното в системата първо е, че тя е мобилна. Собствениците на свинекомплекса не са имали нужда от разрешителни за строеж, не са имали нужда от разрешителни за свързване с електропреносната мрежа. Цялото оборудване идва комплектовано в контейнер. Капацитетът на системата за вода е 50 кубика вода на час в проточен режим. Нашите клиенти могат 24 часа на ден да имат мониторинг на това какво се случва с процесите на пречистване на водата. Има възможност за проследяемост чрез всяко едно мобилно устройство, какво налягане идва към системата, подавано от сондажните помпи, какъв е потока на потребление на вода, на колко часа имаме самопромиване, като опцията в случая на определен брой часове или на определени кубици вода. Водата, идваща от собствен водоизточник, може да бъде носител на различни вируси и патогени. Водещ мотив за инсталирането на системата е превенцията и невъзможността от разпространение на африканска чума по свинете. Принципа на работа на индустриалната система е следния. Имаме шокова дезинфекция с хипохлорит на входа на системата. Тук постъпващата вода на база на потока, на база на налягането, на база на потреблението, автоматично казва колко хипохлорит трябва да бъде подадено. Следващата стъпка, която имаме, са филтри с различни фракции камък. Камък, който абсорбира. Ако кажем, че тук на входа убиваме вируси и патогени, следващите филтри са филтри, които абсорбират примеси, мътност, всичко, което е ненужно във водата. Първата част от филтрацията е с зеолитни легла и легла от каталокс. Последните два филтъра са филтри с активен карбон в кокосова обвивка, които отговарят за първа стъпка. Обиране на остатъчния хлор след шоково дезинфекциране. Втора стъпка – подобряване на цвят, вкус и мирис на водата. На изхода на системата имаме структуриране на водата, нещо, което е много важно. Казахме, че това е система, която дезинфекцира, филтрира, пречиства и структурира водата. Тук, в проточен режим, ние структурираме водата до правилна структура на водните молекули. При самото структуриране на водата се отделя кислород, което води и до 6 пъти по-добро усвояване на хранителните вещества от свинете, прасетата в случая в свинекомплекса. Другото важно нещо за структурирането на водата е, че чрез структуриране на водата се предотвратява отлагането на котлен камък, на варовик по цялото оборудване в свинекомплекса. По този начин се удължава живота на оборудването. Реалните ни очаквания са чрез тази система да подобрим усвояемостта на фуражите, да подобрим конверсията и съответно по-добър прираст при нашите животни да реализираме. Чрез използването на тази система успяваме да гарантираме вода, която е абсолютно чиста и изолирана от всякакви патогени за нашите животни. По този начин не позволяваме на инфекции да проникнат при животните.
Агроинженерът от Дания Пале Соренсън, който е старши съветник на изпълнителния директор на свинекомплекса, потвърди, че внедряването на тази система за пречистване на водата предпазва от бактерии, както свинете майки, така и малките прасенца. За да не допуснем африканската чума по свинете, засилихме биосигурността във всичките ни ферми. Една от мерките, които взехме, е инсталиране на пречиствателна станция, от която сме много доволни. Инвестицията си заслужава. Като цяло водата създава биофилм във вътрешността на тръбите и носи реален риск от намножаване на бактерии, и това не се отразява добре на лактиращите майки, и по този начин бактериите да се прехвърлят на малките прасенца. Новородените също имат достъп до водата, благодарение на пречиствателната станция потенциално избягваме замърсяване чрез входящата вода. Системата може да бъде внедрена във всякакви по размер стопанства, независимо от вида на отглежданите животни.